Какво правиме ние в Идлиб? Защо ние сме там? А отговора на Ердоган какъв е? Да. Визирам вчерашната среща. Питат ни какво правиме ние там. Ние там сме по поканата на народа на Сирия. Представете ли си какво дебелочи? Кой народ на Сирия и как му се обадил да го покани? От близкото минало имаме спомени в Чехословакия, тогава как бяха поканени ни войски. Точно. Да. Значи Чехословакия тогава малко по-различно, защото управляващите в горе-долу Чехословакия покани. А Русия, например, и тя винаги го подчертава, ние сме там с разрешение на законното правителство на Дамаск, на президента Асад. И за това сме там. Само две държави са получили такава покана. Това са Русия и Иран. Споменахте Русия. Да. Ердоган не отива в Гърция да се срещне с гръцкия премиер и президент. Как ще отиде? Но има среща с Путин. Ама вижте как играе Москва в цялата тази ситуация. Наистина много сложна. Или както казва Песков, говорителя на Кремъл, той казва, много ще са сложни разговорите, които ще проведеме с президента Ердоган, но се надявам след тези разговори между Путин и Ердоган да има решение за ситуацията в Идлиб. Точка. Но Русия не позволи това, което разигра този покер, който разигра Ердоган, да покани Меркел, Макрон, Путин на собствена територия. Песков тогава каза, на датите, които се визират 5 или 6 март, президента Путин е силно зает и има друг дневен ред. Тоест, Ердоган е принуден, защото без Русия не може да бъде разрешена ситуацията не само в Идлиб, за цяла Сирия. Вижте какви реплики се размениха. Аз бързам да ги спомена тези факти, защото у нас малко се коментират. Когато заседава Съвета за сигурност на ООН, пак по искане на Анкара за ситуацията в Идлиб, и се казва в мотивите на Анкара, че са били убити турски войници, че се иска подкрепата на западните съюзници, включително на НАТО. Те искаха член 5 да бъде въведен в действие. Тоест, все едно Турция била нападната от Сирия, при положение, че турски войски се намират на сирийска територия. Таразгиле там се визира някакъв член 4, или както в Анкара опозицията, знаете ли как го коментира? Не. Искаме помощ в стил, ние сами ще се справим, ама вие все пак вземете да ни помогнете. Това представлява от член 4 на договора за НАТО. Но Небензя, когато обсъждат съвета на... Това е представителя на Русия в съвета за сигурност на ООН, казва, турските войници, тези 33 или 36, които са убити, те не са убити, както твърди Турция и както западните съюзници там, в тези наблюдателни пунктове съгласувани, турски наблюдателни пунктове съгласувани по споразумението от Сочи, а извън тази територия те са били сред редиците на терористичните организации. Отговора на представител на Съединените американски щати, която между другото в момента е също в Турция, в Анкара. Кети Крафт, тя казва, ситуацията в Идлиб е последния пирон в ковчега на процеса Астана. Тоест, Русия е права, когато казва, щатите се дразнат, че не участват в преговорите относно решаването на сирийската криза и затова вербално подкрепят Турция. Но те никога няма да се намесят на страната на Турция с войска или да се противопоставят военно на Русия. Днешното изявление на президента Путин в това отношение е толкова красноречиво и казва, Русия постигна своята цел никой да не иска да воюва с нея във военен план. Да. Защото ние така сме въоръжили нашата армия, нищо, че нашите военни разходите ни за отбранителната промишленост намаляват с всяка година, на всички останали страни растат. Ние сме на 8-о място в света по разходи за въоръжаване. Даже Япония, Франция, Великобритания са преди Русия, като процент, които отделят за въоръжаване на своите сили. И дори в тази ситуация Русия е постигнала това ниво, сега нас да ни догонват. Със самочувствие работи в момента Кремъл не за друго. Защото в Сирия, в Близкия изток, те заеха геостратегически позиции, които им дават право в момента да имат решаващата роля за намиране на изхода. Тук Ердоган се надскочи.
Има и нещо застана друго. срещу Русия, за да му каже опозицията в лицето на Кълъчдарово. Основната опозиционна партия в Турция, Народно-републиканската. Купуваш руски ракетни системи С-400, искаш подкрепата на НАТО и Щатите. Една недълновидна политика, която ще доведе до повече загуби за Турция. Обаче една друга новина от преди 2 часа, като гледам информационния поток, в ООН смятат, че Русия и Турция са извършили военни престъпления в Сирия. Агенция Франс Прес е цитирала тези думи. Вижте, Всичко започва да става много интересно обаче. Да, честно казано, човек трудно се ориентира във всякакви тези новини, които излизат, защото не знаеш фейк новини ли са, колко са отдалечени от истината, как стоят на терен. Човек вече не може да се ориентира. Джеймс Джефри, който е официалният представител за Близкия изток на Вашингтон, нали, на Белия дом, който говори, между другото, много добре турски. Той в момента заедно с постоянния представител на Съединените американски щати в Съвета за сигурност на ООН е в Турция, за да обсъждат, представете си какво, ситуацията в Идлиб и покупката на системите Patriot от страна на Турция. Сега като противовес, т.е. продължава онази политика на търговските сделки, която е характерна за президента Тръмп, за да се откаже Турция не само от покупката на... Те са доставени, между другото, руските противоракетни системи в Турция. Целта е да се отдели Турция от Русия, да се насъскат една срещу друга. Москва запазва един тон много дипломатичен, търпеливо отстоява позиции и наистина събитията ще бъдат анализирани по-точно след разговорите президента Путин, президента Ердоган. Но нашия премиер, ако си е позволил в Анкара да разговаря на тема Идлиб, а не само беженския проблем, както го наричаме беженски, но той е миграционния подем по нашата граница, това би било голям гаф. Чухте какво каза на брифинга? Ще кажа на Ердоган аго, за да му стане драго. Да, но Русия не допусна Франция, Германия, Щатите да се намесват в Сирия по начин, по който искаха. Русия с своите кореспонденти, които са на агенция Спутник, между другото арестувания онзи ден в Анкара, но освободени само след един телефонен разговор от Москва. Защо? Защото са пуснали един материал, в който се казва защо Франция преди 80 години предаде на Турция областта Хатай. Прозрачно е, защото това е една самостоятелна, това е част от Сирия било. 1939 година в навечерието на Втората световна война, наистина Франция, която е била главно действащо лице в Сирия, под неин протекторат е била Сирия тогава и Ливан, ги предава на Турция, защото по този начин се стреми да привлече Турция за съюзник срещу Хитлерова Германия и срещу Италия, разбира се. И както виждате, намека е много ясен, без да е казано направо. Така че наистина трябва да си експерти да познаеш добре историята, за да можеш да се ориентираш в случващото се в момента. Факт е, че Ердоган се опитва да изнудва Европейския съюз за пари, защото икономическото състояние на Турция в момента не е розово. Имат инфлация много висока. Завършиха миналата година с 40%. Ръста на брутния вътрешен продукт е между 0 и 1%. Представете си оная Турция. 15% безработица. 83 милиона станаха. Това население, покупателната му способност намалява. Казват от опозицията в Турция, че партията му вече е само с 30% подкрепа. Ама той преди малко заяви, че няма да ги спира изобщо мигрантите и това може да се отрази зле и на нашата граница. На нашата граница, да, може би това е целта на посещението на нашия премиер точно на 3 март, нали, в навечерието на 3 март. В момента няма миграционен натиск. Нямаме при нас. Възможно е през Гърция, между другото, да минат, ако там нещата защото ние нямаме телена ограда с Гърция. Ние нямаме телена ограда, но и тази, която е на нашата територия, по някои така данни, които излизат все пак и в нашата преса, не е съвсем надежна. Дай Боже, разбира се. Вижте, спасява ни
ако трябва да бъдем откровени, това, че ние имаме наши граждани, български граждани, които имат турски етнически происход, които също не желаят присъствието на мигранти от тези страни. Това е много важно, но не се коментира често. Никак не се коментира. Това е население, което Турция, независимо кой управлява там, винаги са смятали, че е пета колона на Анкара и могат да я използват за намеса в нашите вътрешни дела. Друг въпрос е дали са успявали или не, но е факт, че са правени не само опити, но е имало такава. И това население при всички случаи в една такава ситуация ще застане рамо до рамо с българските граждани, които са етнически българи. И Анкара си дава сметка за това. И тя няма да си позволи да пусне този поток, не само защото е в лоши отношения с Гърция, предвид ситуацията, която е в източното Средиземноморие, в Кипър. Между другото, в турските медии им се задават въпроси. Говоря не за проправителствените, които са 90%. Все пак има и на опозицията медии. Те задават такъв въпрос. Какво търсиме ние в Северна Сирия? Ще правиме Северен Кипър ли там? Виждате, пък в руската преса излизат анализи на мастити познавачи на Близкия изток, които казват, да, целта на Ердоган е територия от Сирия, защото се изживява османистката. До 2023 година, 100 години Турска република. Тоест, с нещо той трябва беше обещал да излезе. До 2023 година, да излезе на 100 годишнината и и той да е президент и така нататък. Но ситуацията вече не бих казала, че е в негова полза. Предвид това, че Запада си дава сметка, независимо, че никой на никой не вярва, между другото. Не само между изтока и Запада. В самия Запад има разногласие. Трябва да се знае, че много внимателно трябва да се подбират думите, да се спазват правилото само чрез дипломация, не с военни действия. Обаче, да се решават въпросите. Госпожо Илиева, сега гръцкото правителство реши всички, които са преминали нелегално, да се връщат обратно в Турция. Това не е ли... Или да се задържат и да се съдят и те няма да бъдат допуснати след това да минат към Европа. Така и другото, което това няма ли да предизвика по-сериозен конфликт между Гърция и Турция? Те си имат търканията, знаете, островите и нещата. Всеки ден си нарушават въздушните пространства, мерят си силите, както се казва. Ситуацията в Кипър, източното средно газовите находища, всичко това влияе. Но Ердоган, наистина, трябва да ви кажа, аз поделям мнението на наши експерти, преклено много се разпростря извън Турция. С цел, може би, да тушира ситуацията вътре в страната. Той е в Либия. Той е в Ирак. В Ирак с иракски Кюрдистан и там ситуацията, която... той е в Сирия, където стават най-горещите събития. Това е страшно... един периметър, който едва ли ще успее да го удържи. Вижте колко е сложна ситуацията и с Иран. Между другото, Иран чрез своите милиции, чрез Хизбула, също подкрепя сирийската армия на президента Асад. Това да искаш официално да заявиш, че Асад не е удобен, там трябва да бъде правителство на мюсюлмански братя. Какво е това? Мислите, че Европа ще го допусне? На Египет, Точно така. Мислите, че Европа ще го допусне това нещо? Мюсюлмански братя. Ние точно това се страхувахме дълго време. Разбира се, Европа се страхува, не само ние. И Европа се страхува. Така че стъпките... Европа, разбира се, отказа средства за възстановяването на Сирия, защото смята, че не е Асад човека, който трябва да възстановява Сирия, но в тази ситуация, при положение, че правителството на Асад владее почти 90% от територията. Вижте, самите турски медии казват, в Идлиб имаше 750 000 население. Сега са 4 милиона. Откъде дойдоха? В Идлиб има уйгури, т.е. от Китай. От Китай. В Идлиб има чеченци. В Идлиб има френски граждани, които воюват на страната на терористични организации. В Идлиб има от Саудитска Арабия. Или както пишат турски медии, терористите в Идлиб, защото от тях идват, са протурски, проамерикански и просаудитско-арабски. Тоест, това са хора, които нямат нищо общо с сирийския народ, който бил поканил президент Ердоган с войските си да влезе в Сирия. Добре, ако това напрежение ескалира, какво можем да очакваме? Аз мисля, да предположим най-лошия вариант. Все пак Ердоган, между другото, е достатъчно гъвкав, доказал го е.
прекалено дълго е във властта и има невероятен опит. Както аз обичам да казвам, умее да обръща палачинката. Мисля, че след този разговор с президента Путин, самия факт, че отива той в Москва, това вече е една стъпка в посока на умиротворяване на обстановката и може би преглед на споразумението от Сочи да се намери някакъв компромис. Целта на Москва е да го накара да разговаря директно с Дамаск, както се опитва да го направи и даже успява на моменти с сирийските кюрди да приемат условия за някаква автономия в рамките на целостта на Сирия. Така че ако се разберат в Москва, където се предполага, че ще бъде срещата между двамата президенти, това би още не се знае дали Москва или Сочи. Днешна дата турски медии казват, че е в Москва. Може би по-престижно за Ердоган да бъде в Москва, отколкото в Сочи. Не по-престижно и за руснаците Ердоган да влезе в Кремъл. Да, това са също сигнали, много важни. Между другото, те трябва да бъдат отчитани. Но това не значи, че ще бъде окончателно решен въпроса в Идлиб. Защото в Турция, примерно, казват, има и такива мнения, Русия не ни е приятел. Тя след Идлиб ще поиска Африн. В Африн са кюрдите, сирийските кюрди. След това ще поиска цяла Сирия. Той ще трябва да се изтеглят. А целта пък на Ердоган е да запази тези територии, така наречената зона за сигурност, там да се били върнали, след като той е прочистил от кюрди, да се върнат онези, които са верни на Турция, терористични организации, или както ги наричат сега умерената опозиция, нали, на Башар Асад, и Турция да има своето влияние и контрол над Сирия. Или както пише един, между другото, така популярен анализатор в Турция, той казва, войната не е цел на Турция. Войната е средство Турция да има по-силен кос, когато седне на масата на преговори за следвоенна Сирия. Тоест, аз мисля, че той в случая е най-прав в анализите за какво прави Турция в Сирия. Дали скоро ще приключат събитията, едва ли, но да видим какво ще решат двамата президенти. За сега Путин доказа, че, както обичаме да казваме у нас, той води бащина дружина. Добре, ще продължим веднага след реклами.